Здравейте, хора! Днес сте подмамя котката Хафло. Тя е много добра котка. И ще ви покажа начин как да храните котката. Първо взимате купичката и слагате мъничко храна. И Хафло е много гладен и отива да започва да яде. Ако искате още факчи, абонирайте се, за да спечелим 100 000 абоната. Обичам ви, хора. Чао! Но след това ще ви покажа още няколко котенца. Бай! Ето ги нашите малки сладки приятели. Вижте го, малко е страхлив. И той се страхува малко от телефона, но ще започнем малко по-котешко. Ще отидем до нещата, които са за котка. Ако имате си на двора или нещо подобно на това, откъснете го. Тук. И котката ви не устоява на това. Обичайте котките. Те са добри. И това е нашия любим красавец. Дайте му ръка и той отива до души. Много е миличък. Идват в котенцата, идват в 21 и едно нещо такова. Много са мили, обичат да душат. Но има един котаран, който много обича да се подава от дупката. Но това е друго, което обича да се играе с такива неща. Тихо. И той обича да следи, но не е наред. Малко се страхува. Нормално е. Вижте как прави с лапичката. Вижте го. Харесайте и се абонирайте. Сега да продължим да го погалим по дупенце. По дупенцето. Много обича да го каля там. Малко е страхлив. Ето го. Малко пропадна. И ще ви покажем още един черняк. Аз ви го показах, но ще ви покажа още един път. Ето го. Ето го. Започва да се играе с едно страхлив вид. Хафло днес ни научи, че не трябва да си бутаме, да не се цапа море. Ето го, милия Хафло. Ако това е също. Ето го, Хафло. Виждате го. И ако искате да ви се покажа с маската, се абонирайте с канала ми. Дай ми маската, мама. Ще ви покажа моята маска. Ще ви я покажа сега. Ето ме. Сега ще ви покажа ето този сладур. Малко е сладък, но гледам се коста на опашката. Ще ви я покажа. Ако не е за вас, не да. Ето тук, това е коста. Дайте така. Погалете го по дупето. Мърда си опашката. Хайде, чао, хора! Ще се видим в следващия път. Чао и на вас, хора!